И здравейте на всички, добре дошли в нови Майнкрафт, който днес ще играем на този сървър на Пешо БГ и Лили БГ с мен, където... Абе, Пешо БГ сте бе. Да, Пешо БГ с мен, да, и Лилито. И днес ще играем в този сървър. Такъв се. Може да се направим къща. Да, може. Айде. Аз съм... Мината, закопахте ли я? Коя мина? Она да взехме диаманти. Да. Да западне. И тук ни се падна на остров, вчера започнахме да строим, не искаме да пускаме да снимаме както строим. Получихме много диаманти и до това се стигна. Така, играем, ето ни ги лъковете тук. Решихме да снимаме. Това не е недрак, който копам от недър. Искате ли да видите колко сме изкопали? Влез в недъра, Лили, виж колко сме изкопали. Айде, трябва да сме по-зря Тази броня не е тук, тук са ни броните. Дропнати от спаунера ни за зомбите и сега ще го покажа. Чакай, аз ще разведа хората из градини. Така и това тук ни от Модстоун. Намерахме един дънжън и много ляни имахме. Имаме... Я го разведи в портал да видим колко така. Сега ще покажа откъде ще ни дропнати броните. Ето той спаунер. Пусни зомбитата, Пешо. Пешо, пусни зомбитата. Ето тук ни са дропнати всички тези брони, които ви ги показах пред малко. Не. Всички... аз казах броните дропнати от съществата. пусна ли зомбитата, Пешо? Колко копаш? Сега ще ви покажа и копката в недъра. Няма това да направим. Ето. Сега влизаме. Кажи го ти. Така, ето тук съм копали само това. Пешо. Ето това е така копане. Да. Ти го кажи. Така. Някой да обясним. И ето тук копахме също. Ами, обяснахме, празни ли са? Да, празни са. Не всички, чакай да празни всички. Чакай, в недъра си. Аз в недъра сложа малко. Лили, не се виж, какво трябва да прави. Лили, де. Какво трябва да правя? Чакай. Какво да? Да, гъска пада. Тази гъска пада. Може да си кафте гол от меч. Откъде намерих бутушите? Аз не ги намирам често с бутуши. Кой е? Пешо, стига си слага от дърва често. Ето, тук е. Кой чест? Да. Това са ни енчантнати бутуши. Броните тук, където бутушите са Fire 1, където ако падаме от високо, да не ни хаби нищо, сега ще тестваме как да се качи на този трамплин. Да ме направи по един гол от меч. Вие имате ли фоксинки? Не. Аз имам Efficiency 1. Аз имам. Аз. Чай сега ще падна от няколко. Да изкопваме дърво. Сега гледайте. Не! Тя ли ста? О, добре, ти поне тогава. Аз ще взема и се скрипя. Гледайте. Фак, не са такива бутуши. Ето там е на гъска. Дърта, къде ще го слагам? Искате ли да... Виж тая бутуши Fire. Като паднах от 19 блока и едва не умрах. Те са бутушите. Ще ни трябва да става да правим беседка. Да. Ама ти с ножица, да, с ножица ги взимаш. Айде пем по тебе. Да, трябва да го яжем. Видяли ли? А ние сме на остров. Не са видяли на друг остров. На друг остров какво е? Да, имаме с туалетна спална за зомбита и такова. Такова как беше? Ферма за яйца. Тук си имаме картоф. Или трябва да взема картофите. Чакай, къде имате тези? Да.
Да, ни. Там имаше едно дърво и го изкопахме и взехме стаплинг. По-добре, аз ще напиша честовете, искате ли? Така, 17 картофел тук. И тук така. Един картофел тук. Нямаме табела. Да, ето кожито. И аз пък ще се айран. Чакай, мама, айрана не се свива. Как се нещо? Сега ще видите тоалетната отблизко. Да. Чакай, аз ще направя стълби. Добре. Сега ще видите Пешо. Това е голямото въздуха. Кое е това ли? Да. Аз тук от това нещо падах. Мистрило. Виждате отблизко са едни настройки. Дали. Има ли да го Къде? Айде. Зомбите пуснати ли са? Имаме си една ябълка. Юпи! Праснаха ли? Аз ги обрах тук ще. Не, ябълка имаме. Аз обрах реколта. Аз мисля да бъде съм една червена овца. Така. Айде, И няма не. ли сапинги, бе? Няма ли Кой сапинги? имаме златни ябълки? И Иде. ще спрем клипа. Така. Опитвам се да бъде съм тези противни овце, ма не искат. Не знам как. Как се продиса? Де да знам. Ей, който знае как се продиса, да пише в коментарите. За тези, които знаят. За тези, които не знаят, да не пишат. Къде са ни редстоун предметите? Да, тук са ни редстоун предмети. Имаме още редстоун. Тук нямаме редстоун предмети. Странно. Да, тук са ни редстоун предметите. Сега взема малко модстоун. Аз. Марио. Аз съм Марио. Къде е модстоуна? Ще взема 2 стака. Ние мислим цяла да го правим от модстоун. Тук, където е отградено и така, дето има по едно дърт, не слагай кабелстон стояни. Много да слагам. Не слагай, защото там ще съдим сапинга. По-добре за огради дърветко. С такива Каустон. Да, аз поне така правим. И ето да засяваме. Иначе то дърт трябва да го махнем. Промахнахме дърта. Ела да правим. Ей, това е. И истинското име не е Лили, а Ванеса. супер, си не свърша стълбите. Айде. Как се казваше? Кой? Да, просто как се казваш? Пешо. Аз се казвах Пешпе. Да, аз казвам Марио. Как се казваш? Марио. Марио. Опа, някакви звучи. Може той да се чуе малко слабо, защото... Го трябва това нещо, че не ме измъква. Така. Сега махнем тъмто. Но проблема е, че няма никакъв даймонд. Имаме само редстоун, лапис, кол, голд и айрон.
Даймонд, ако изкъпихме за брони и инструменти. Всички. Да, ще купа. Имахме към 3 стака. И не знам Ей, какво. където има празни места, дърт, точно където има, там ще посадяваме садове. Помрейка. Супер, сега. Така. Ама, това дърво, кой ще го бере? С ръка, не с... Ей, има трамплин. Кое е дърво? О, искам да скоча от трамплина. Марио, снимай как ще скоча от трамплина. Няма. Аре, ще късна. Изчакайте. Трябва да го направим от Молдстоун. Това не е работа. Елате да ми помогнат да го направя от Молдстоун. Ама това остов ни пречи. Искате ли не искате да правим чайни с гадни бомбони, ако имаме пари да си ги купим? Имаме. Гадни. Айде, да снимаме ли? Изчакай. Превършвай си там. Айде хора, чао. Сега ще правим чайни с гадни бомбони.